Шон Дайш и неговият Евертън се изправят срещу Астан Вила през тази седмица. Ам, очаквам един типично труден английски матч. През последните си три мача Астън Вила загуби три пъти, а през за същия период от време пък Евертън спечели два пъти вкъщи с по един на 0. Именно за това очаквам тази серия да продължи и Евертън да се поздрави с крайния успех. Астанвила Вила демонстрираха, че са доста пропускливи, особено далеч от дома. Затова и смятам, че тази, тази среща ще завърши с крайния успех на Евертън. Ам um, коефициентът за това е доста доста примамлив.